Добър вечер, госпожи и господа. Отмина изборният 23 октомври. Ясни са официалните резултати. Гражданите на Ямбол определиха с гласа си, че на втори тур ще се явят кандидат-президентските двойки на партия ГЕРБ и на БСП. На балотаж се явяват и кандидатите за кмет на града ни Георги Славов и Мариета Сивкова. В неделната вечер се очаква да разберем и кой ще бъде кмет на Ямбол през следващите 4 години. До тогава обаче има още време, за да чуем и още доводи на кандидатите, защо трябва да предпочетем тях пред опонентите им. Тази вечер в предаването на телевизия Диана Дебати ще говорим за отминалия първи тур от изборите за кмет и общински съветници с кандидата за кмет от БСП Мариета Сивкова и с професор Михаил Мирчев. Здравейте и добре дошли отново. Здравейте. Добър вечер. Госпожо Сивкова, защо нашите съграждани поискаха отново Георги Славов за кмет? Резултатите това сочат. Да, резултатите това сочат. Какво мога да кажа? Честито на нашите съграждани. Това, което сочат резултатите, е всъщност, че нашите съграждани избраха, поне за сега, да ходят по разбити улици, да си имат една изоставена и заблатена река Тунджа. Избраха популизма, който 4 години се ширеше относно ремонта на младежкия дом. Харесва им да са без канализация и пречиствателна станция, да се изсича парка. Какво да кажа? Харесва им кмета да няма време за тях, тъй като от съдебни дела няма приемен ден и не могат да се видят с него. Щом това харесват, просто получава се. Но тъй като не съм социолог, може би професор Мирчев. Само една вметка, тъй като има 31 000 класа, 12 000 са тези ямболци, за които се говори. Да не обобщаваме. Останалите 19 000 не харесват всичко това и са потърсили друг кандидат. Така че всъщност втория тур ще бъде много интересен, защото изборите минаха, но изборът предстои. Така е. Георги Славов получи като резултат 40,30%, а вие, госпожо Сивкова, 18,69%. Не смятате ли, че е много нисък този процент? Ами, вижте, първо държа да кажа, че кампанията, която водихме, беше една изключително коректна, позитивна, много добре организирана. Кампания, в която аз застанах с една ясна управленска програма пред нашите съграждани. 5 приоритета, 22 проекта. Застанах с честно лице, защитих тази програма, отговорих на удобни, на неудобни въпроси. Бях на много срещи с нашите съграждани по квартални клубове, професионални организации, трудови колективи. Това е така. В кампанията имах един естествен противник в лицето на Георги Славов, представителя на ГЕРБ, така както в цялата страна сблъсъка на тези местни избори е между ГЕРБ и БСП. И на президентските също. Но искам да кажа, че в тази кампания, освен коректният противник, естествен, да кажа, не е така коректен, но естественият противник Георги Славов, аз имах и един некоректен противник в лицето на Стоян Проданов. Всъщност, професор Мирчев, за кого работеше Стоян Проданов? Ами числата са много любопитни. Значи изследванията за потенциалната група избиратели, които бяха склонни от юли до средата на октомври месец, сочиха твърдо 4% за него, плюс 6% такива плаващи избиратели, които хем го харесват, хем казват, че реша в последния момент. Всъщност тези 10%, 9,5 ли колко беше там, близо 10%, на практика той е взел всичкия си твърд електорат, плюс тези 6%, които на практика са се колебали до последния момент, дали да отидат към Мариета Сивкова или да отидат към него.
И тъй като той не правеше публична кампания, нещо се шушукаше, някакви слухове вървяха тук по централната улица, едни такива малко злобнички въпроси спрямо Мариета Сивкова, на които тя отговори още август месец, началото на септември. Хората се успокоиха, последната седмица пак плъзнаха в целия град. Резултатът е този, че тези 6% всъщност в край на краищата са били убедени. Те не подкрепиха Мариета Сивкова на първи тур, а са отишли за Стоян Проданов. И какъв е резултатът в числа? За кой всъщност е работил този човек? Ами за абсолютното мнозинство на ГЕРБ. Защото ако не беше разцепил по този начин опозицията, това между другото е отчаяло немалко хора БСП, които просто до тук им е дошло, вътре в БСП да има 2 групи, 3 групи да се мразят, да се цепат и така нататък. Така че едните са гласували за Мариета, другите са гласували за Стоян Проданов, третите просто са казали писнани, докато в БСП не станат един отбор, ние тази партия повече няма да я подкрепяме. Така че в край на краищата резултата е, че ГЕРБ имат почти абсолютно мнозинство в парламента. В парламента Мариета Сивкова, ако стане кмет, тя трябва да бъде изправена пред един общински съвет, който поне в началото, докато тя успее да влее малко разум в общината и в общинския съвет, ще седат на инат срещу нея. Една безкрайно тежка ситуация. Това е обективният резултат от намесата на Стоян Проданов. Интересен поглед и изпреварихте моя въпрос за това как, госпожо Сивкова, ще работите с този общински съвет, ако станете кмет. Трудно при всички. Освен, че ще е трудно, ще се намери ли пътя? При всички положения ще бъде трудно, но тъй като и в самата кампания всички общински съветници декларират, че ще работят в полза на гражданите на Ямбол, аз смятам, че те ще имат възможност да го докажат, тъй като аз самата ще дам възможност да се работи честно и открито за гражданите на Ямбол и постоянно ще призовавам, ще апелирам към това, което те винаги са заявявали. Така че с консенсус, с търсене на едно партньорство, смятам, че с добър екип, с конкретно доказани ефективни проекти и конкретно защитени ефективни разходи и планирани средства, срещу фактите малко са тези, които ще проявят популизъм. Въпреки, че и това вече се е случвало. Разбира се. Добре. Обвиняват ви, госпожо Сивкова, че ще бъдете зависима от лидерите на Българската социалистическа партия и че специално господин Банков ще бъде заместник кмет. Как ще отговорите на онези, които вече ви упрекват в това? Както всички знаят, аз не съм член на Българската социалистическа партия, но на тези избори те ме издигнаха, подкрепиха ме и работим в едно много добро партньорство. Какви са фактите? Явяваме се на финала Георги Славов от ГЕРБ и Мариета Сивкова от БСП. Към момента кой е по-зависимия? Георги Славов е зависим от Лечков, е зависим от Бойко Борисов, е зависим от делата си в съда. Аз от кого съм зависима? Единствено от своята съвест. Така че това да се твърди е просто неоснователно. До сега екипите, които съм създавала в своята работа, са били винаги екипи от професионалисти, хора доказали се, свободни по дух, с демократични разбирания, които винаги са имали възможност да изразяват своите мнения. И мога да ви кажа, че тази възможност свободно да се коментират проблемите винаги ми е била в полза, защото по този начин в голяма част от случаите, даже да не кажа в 100%, съм взимала правилните решения. Така че един екип в община Ямбол, който аз ще формирам, ще бъде изцяло от хора доказали се, професионалисти, за които нито в миналото, нито в настоящият момент може да има някакви съмнения за некоректност. Добре, пак ще се върнем към отминалата неделя.
на първия тур от изборите, говори се и в самия ден, а и 2 дни след това, говори се, че в избирателните секции е имало прекалено много застъпници. Мнозина се обадиха и тук в телевизия Диана, за да ни кажат това и затруднението, което се явява в това. Хората са притеснявани. Някои от нашите съграждани дори се наложи да се върнат, защото твърде много хора има пред секциите. Ние показвахме и в изборната нощ, а и преди това от екрана какво се случва и в бившата клиника Хипократ, и в училище Йордан Йовков, и в Петър Берон. Наложи се удължаване на изборния ден. При това в голяма част от случаите незаконно. Защото по закон е 20 часа, на много места и 21 и 22 часа всъщност е завършил изборния ден. Вие сама казахте фактите. Наистина тези избори бяха изключително проблемни и с, мога да кажа, хаос, което има 2 обяснения. Или управляващите са некомпетентни и некадърни да направят един добре организиран изборен процес, или това съзнателно е подготвено, така че в хода на изборите да има множество такива дребни проблеми, които в края на краищата всеки един по себе си създава възможност за манипулация. Действително много хора висяха пред изборните секции. Инструктирано като че ли беше бавен вътре процеса, за да се откажат по-голяма част от хората. Някои от секциите бяха в толкова малки стаички, че нямаше място за застъпниците. На други места застъпниците се редяха на опашка пред секциите и създаваха впечатление, че има много хора и хората се връщаха. И друго, което мене страшно ме шокира, когато видях протокола на Общинската избирателна комисия. Какво значи това да са намерени значително количество бюлетини не по образец? Какво значи не по образец? Кой ги вкара тези бюлетини? Между другото става дума за 600 бройки, което е 2% от всичките бюлетини. Които са хванати. Значи, кой ги е вкарал? А колко са преминали? Да не говоря другото, че в самата кампания, дори на горещия стол преди изборите, всички обявяваха, че няма да купуват гласове. Какво всъщност се получава? Защо някои от нашите млади хора бяха притеснявани по телефона с предложения за спонсорства? В семействата това се знае и това се коментира. Някои от тези млади хора се възползваха поради кризата и липсата на доходи. Но всъщност какво се получава? Управляващите декларират, че се борят успешно на високо ниво с корупцията, а за мен това е корупция на ниско ниво. Защото просто тя се насажда в младите хора поединично. Какво тогава правим? Това са всъщност изборните манипулации. А засякохте ли и други такива манипулации, освен тези, за които тук що говорихме? Както и ви констатирахте, така и ние проведохме много срещи с наши съграждани. Доста неща бяха констатирани, коментирани, но просто това е предмет на един много дълъг разговор. Може ли? Има още една фалшификация, много груба между другото. Значи, когато влизаш, пред тебе трябва да се откъсне бюлетината от кочана. То не случайно така е предвидено в закона. Не сутринта да си накъсат, да си наслагат печатчетата и после да ги раздават. Какво ми дават? Може би предварително написана бюлетина. Значи, процедурата е, пред тебе откъсват, пред тебе слагат първия печат, ти влизаш, правиш си отметката, сгъваш, излизаш, пред тебе слагат втория печат и чак тогава пускаш в урната. На много места хората влизат, готови са бюлетините с двата печата. Трите една в друга? Трите в друга, става един хаос, хората не ги знаят тези неща и в край на краищата кой всъщност е истинският човек, който е попълнил бюлетината? Дали някой фалшификатор от комисията или човека, който си мисли, че гласува честно? А това е изключително грубо нарушаване на процедурата, т.е. на закона и ощетяване на честността и истинската демократичност на изборите. Очаквате ли, че ще се повтори това и на втория тур?
Ами избирателите, ако са грамотни, те трябва да следят. И като му връчват такава дисциплина, казва, не може така. Нали? Това означава да си гражданин в правова държава, да я върнеш тази бюлетина и да си поискаш истинската бюлетина. Да ти я откъснат единия печат, после втория печат, ти лично да си я пуснеш в урната и тогава да си отидеш. Госпожо Сивкова, много хора на ваше място биха се притеснили от резултата, който се получи на 23-ти, дори биха се отчаяли, всъщност има и такива. Но така като ви гледам, вие сте май по-бойка, отколкото преди това. И продължавате борбата, за да я спечелите, виждам. Откъде идва този оптимизъм? Да не би някой да започне да си мислят, че сте наивна с този оптимизъм? Аз съм един много така реален човек и мога да кажа, че никога не се предавам. Спортувала съм и имам в себе си заложен спортният дух. Мога да се каже, че съм бегач на дълги разстояния, в случая с препятствия. Но приемам резултата просто като едно препятствие. Продължавам да бягам. Имам намерение успешно да финиширам. И мога да кажа, че некоректните играчи в спорта, публиката ги освирква. А на избори, когато има некоректни играчи, просто избирателите гласуват против тях. Първият път може да се излъжат, но втория път е по-скоро да се вразумат, разумно да постъпят и да не се излъжат втори път. Добре, вероятно сте направили анализ на това, което се случи в неделя. Как според вас ще се прегрупират гласовете на избирателите? Ако приемем, че са се вразумили. Аз използвам този въпрос, за да отправя призив към нашите съграждани, към всички граждани на нашия хубав град Ямбол. Скъпи съграждани, излезте да гласувате. Това е право, приемете го като задължение. Гласувайте за експертите, гласувайте за професионализма, гласувайте не партийно и не политически. Гласувайте за човек, който наистина има желанието, амбициите и възможността да направи от нашия град един модерен европейски град. Гласувайте! Хубав призив. Професор Мирчев, към вас имам един въпрос. Свързан, разбира се, с този, който току-що зададох на госпожа Сивкова. Може ли тази разлика, която съществува в момента между Георги Славов и Мариета Сивкова, да бъде преодоляна на втори тур? Много трудно, но може. 21% са си 21%. Не бива да бъдем наивни. Но може, защото, вижте, само ще ви подреда малко числа, вие сами може да си ги сметнете. Георги Славов има 2500 гласа, които са паднали някъде от небето във втората половина на изборния ден. Няма никакви основания да се очакваше той да получи повече от 35-36%. Останалите 6 или 7% са изкуствени проценти. От многото застъпници, от купени гласове, от сплашване на хората, от връщане на част избирателите, което изкуствено намалява избирателната активност и неговия процент всъщност изкуствено се завишава и така нататък. Дали те ще успеят да имат същия механизъм, дали ще дадат същите пари, дали същите момчета под строй ще бъдат, става дума за 1000-1500, ако не са и повече застъпници, ще бъдат толкова дисциплинирани втория път. Това е голяма питанка. От другата страна, къде отиват гласоподавателите на Стоян Проданов? Голяма част ще се озлобят срещу Мариета Сивкова за втория тур, но другата по-голяма част няма ли да кажат, бе, чакайте, ние какво направихме на първи тур? Какво направихме? Играхме си тук някакви политически игрички. Всъщност какво направихме? И аз съм дълбоко убеден, че от тези 3000 гласа, поне 2000 гласа, те сами ще си го решат. Нямат нужда някой да ги призовава. Те сами ще отидат да решат за автентичния ляв кандидат, защото те, нали, са по линия на лявото пространство. Имате други партии, имате националистични партии, имате сини партии,
те кого ще изберат? Георги Славов ли? На първи тур те всички гласуваха против него. Част от тези избиратели няма да гласуват, защото няма да си прекършат инерциите да гласуват за една Мариета Сивкова, която е ляв кандидат. Но другите ще, някакси ми се струва, че по-разумно ще постъпят, че видят къде е общия интерес на града, тук на развитието, защото този град запада. Това е организирано западане на този град и просто трябва да се сложи края. Това могат да го направят само избирателите. Нито експерт може да го направи, нито може да падне от небето някакъв кмет или нова политическа сила. То демокрацията е за това. Хората сами да си го изберат. Така че, вижте, по много линии. Говорихме, много избиратели, които на първи тур са чакали да видят какво ще се случи. Това са едни много особени хора, които не са политически активни, много рядко гласуват, нямат пристрастие към никаква политическа партия. Но аз съм убеден, че немалка част от тях ще се съживат и ще кажат, този път ще отидем да гласуваме. И съм абсолютно убеден, че по-голямата част от тези съживените избиратели ще отидат и ще гласуват за Мариета Сивкова. А не смятате ли, като ги натрупваме тези числа, и можем тази разлика всъщност да бъде стопена и едно такова нещо, което в момента на мнозина изглежда невероятно, изглежда като някаква такава химера, дето едни такива малко налудничави хора като мене си мечтаят, може пък да се окаже реалност само след 4 дена. А не мислите ли, че сега на втория тур всъщност няма да е партиен вот, а ще бъде мажоритарен? Той е чисто мажоритарен. Значи, никой няма да забрави, че един е от ГЕРБ и те са уж сини, никой няма да забрави, че тя е издигната от БСП и е лява по принцип и по линия на тази партия основно седи зад нея, но мажоритарният характер, т.е. възприятието на личността, доверието или недоверието към персоната, към личността, става много по-силно на втори тур. И в този смисъл мажоритарният елемент става водещ. Говорихме до тук за Ямбол. Аз в началото на нашата среща казах, че ще има балотаж и за кандидат-президентска двойка. Вие имате наблюдение... Много интересен балотаж. Да, вие имате наблюдение върху изборния процес в цялата страна. Как ще коментирате тази ситуация? Всъщност като че ли се копира от кандидат-президентски двойки, ГЕРБ-БСП, на много места ГЕРБ-БСП? На повечето места, там където изборите не завършиха на първи тур, те са, ГЕРБ мисля, че има 3 или 4 места на първи тур, има други 3 места, където от първи тур се печели, но това са кметове, нито са гербаджийски, нито са бесепарски. Има един бесепарски кмет в Шумен и на всички останали места има балотаж. Мисля, че на около 15 места са ГЕРБ срещу БСП и там битката ще бъде много жестока. По някакъв начин ще се подели това число 15. БСП има големи шансове да изненада ГЕРБ на много места и това ще бъде горчива изненада и на този фон ще се проведат вече и президентските избори. Що се отнася до президентските избори, избирателите, които се интересуват от политика и помнят, нека си припомнят 2001 година. 2001 година Петър Стоянов водеше с 10% 7 дена преди изборите. Там стана един скандал, той самия си го произведе. Първият тур завърши с 1% минус за него. Вторият тур завърши с 17% минус за него. В момента каква е ситуацията? При една такава изключителна машина, която прави избори, гербаджийската, Ивайло Калфин не се оказа третия кандидат, защото си спомняте, че имаше 5 месеца изключителна пропаганда, че Ивайло Калфин е трети и Меглена Кунева е обречена да бъде на балотаж. Това изобщо не се случи. Първо не се случи, той е втори заедно с Стефан Данаилов и второ разликата е изключително малка. 10% в тази ситуация са много притеснителна разлика за Плевнелиев и за цялата тяхна политическа партия. Така че президентските избори също ще бъдат изключително драматични и там или ще бъдат почти равни, Плевнелиев ще спечели, или Ивайло Калфин, според мен, ще дръпне поне с 2-3-4% отгоре. А не смятате ли, че вървим пак към двуполюсен модел? То си е двуполюсен, защото в момента в България останаха само две големи партии. Хубави или лоши. Хората така са направили като избирателно тяло. Има само синя, според мен е псевдосиня партия.
Има друга лява, за някой пък ще кажат псевдолява партия БСП. Всички други партии са джуджета в България. Бившите сини партии виждате и в Ямбол, къде отиде СДС, къде има ли изобщо ДСБ. Виждате една Атака, която не беше малка политическа сила, тя се стопи в момента. Виждате земеделски партии, които те са класически, традиционни партии за България. Къде са? Те нямат и по половин процент. Участват в някакви странни коалиции и така нататък. Така че на практика ние вървим към двуполюсен модел. Той е почти установен в България. Това, между другото, избирателите са го направили. Госпожо Сивкова, последни думи от вас. На финала на тази вечершното ни предаване дебати разбрахме, че ще се борите до край. Разбрахме, че искате хубав Ямбол. Какво не разбрахме тази вечер? Надявам се всичко да сте разбрали. И така отново се обръщам към нашите съграждани с призива наистина да излезем да гласуваме в неделя. Това е най-важното и това просто всички трябва да го разберат, че е необходимо. Благодаря ви. Марията Сивкова, кандидат за кмет от БСП, и професор Михаил Мирчев в студиото на телевизия Диана в предаването Дебати. Благодаря ви. Всичко добро. Благодаря.